оказаното внимание и чест. Още един път благодаря. Честит празник! Предстои да създадем най-великите картини, най-великите скулптури, най-великите роли, най-великата музика или поезия. Благодаря ви! Отдел култура с ръководител Ива Чандарова. През последните години фестивалът е
широка публичност и висок артистичен стандарт. Фестивалният екип е носител на национални награди за принос в развитието на българската култура. Номинации в раздел «Цялостен принос и дългогодишна дейност в областта на изкуството и културата». Андрей Бендика, един от дуелните българските театри, поставил се себе си десетки ярко изградени роли в класическия и съвременен репертуар. Името му стои личност с особен принос за проучването и популяризирането на местното културно-историческо наследство. За него археологията е съдба. По кръста си се нарече Михаил. Душата в моето тяло, той си ли? И той за тази душа се грижи. Още чувам го наказва. Симеоне, връщай се в Преслав, забравени делата чакат. Буквите на Константина, Кирил и Методия. Аз следвам пътя на баща си. Но орес, които следват нашите седмочистници, по манастири и училища, които сеят дух и просвещение, какво бе казал Архимед? Аз имам лост. Една опорна точка, дайте ми, и с тази точка ще повдигна аз света. За човечеството българство, властта е лост. А точката опорна, тази мечта на мощ на Архимед, е просветения народ, науката, написаната в книгите. И с тази опорна точка ще повдигна аз света. А словото ще никне, ще залее пред земите ми, ще се намерят и за него българско жетвари. С векове ще пазят семето. Ще има труд, умора и дързание, и ужас може би и даже болести, когато с вас ще вършим невъзможното. Ще скочим през морето, ще прекатурим старата Византия. Ще има кръв и ще върхлита пак смъртта. И твърде често в прегръдка с нея знам, ще губи моят образ, очертания, но моят отговор ще дойде с времето. Приятели на моето вдъхновение, създатели на този славен златен век, създайте си лица, бъдете личности, бъдете майстори на своя собствен дар. Оставам на света с 2-3 предания за моята смърт и моето отговор.